Ti tako, kaj si avto, daj, zahrem pa mupe, spravo jak, beg iz tala, kovo si, če odkačo me, ej, ej, ej. На моето усто, то тогава мокри картини помагат. Какво решение ще вземеш, ми кажи? С окъръто ще се справя, лишено не от смисъл това да продължи. Трябва да им се повтаря и прекаляват. Мозъка ми се товари, не ми вярват и ми карат аз да ги накажа. Като терапия, мъничко ми поминава. Психическата си особеност се закупавам. Като съм трезвам, сумността се прекалявам. И да отмине това, всеки вече се надява. Ще се побъркам, това там си е тръгнал. По-добре да ходи, блажен ляпкав и изцепан даже. Ще бибам всичко, с видеоклип ще го докажа. Дръжки, телефони, банкомати, че ми е пистало. Но не е трезвам, постепенно ще се боря за, че това ми е в главата. Всичко само се внушавам. Като трепочвам, я сега да си налея. И окъдето ще бъда не в забава. Блажен бургер, беги от тук, кой ще му обажеш, бе, дебай? Беги, какво ще обажеш ми? Обажеш, да, беги от тук. Беги ли си това? Беги, беги, беги. Яйцето потече, виж къде е спаднал, бе, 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 бе